този часови пояс. Добре. Симпатично е. Добре, ще продължа на вълна изкуство. И така смея да подхвана този етюд, защото смея да кажа, че основата на театралното изкуство е етюда. Ще ви срещна с един човек, който по-настоящем е директор на Народния театър. А, това шефа бе. Чакай, аз малко по-сериозно да... Да, чакай. Ще ви представя директорът на Народния театър, господин Мариус Донкин. Алеята на славата пред Народния театър, как се зароди? Идеята се зароди още преди 2 години. И горе-долу по това време е и фестивал в Канди. Като видяхме, че минават по червен килим, а цвета на театър е горе-долу такъв. Той, между другото, е и цвета, е паметник на културата. Решихме и ние подобно нещо да минаваме. Уважавайки обаче не само главните артисти, а всички, които работят в този театър. Нашето желание за уважение към тези хора е на базата на това, че всъщност без тях театърът не може. Но те не получават никога уважението, любовта на зрителите и затова те са заедно с нас. И всички сме едно в този театър и ми се струва, че бидейки семейство, бидейки с такива взаимоотношения, това е едно от основните неща за успеха. Колко е важно да се спазва йерархията? Тя толкова задължителна ли? Ако човек е достатъчно умен, интелигентен, ще разбере, че йерархията е изключително необходима и много важно нещо. Стига тя да не преминава в други степени. Сами се сещате, има и примери скоро около нас, така че да не задълваваме в тази тема, но това е изключително важно. Поред вас, кои неща от миналото е много важно да предадем бъдещето? Традицията. Това е едно от инструментите, рефлексите, които създават жалони, път, пътека и параметри в това какво трябва да е и как трябва да бъде. В една безпътица или пък в едно мъгляво време това е изключително важно. Бидейки верни на себе си, на необходимостта си в тази или в тази посока на традицията, тях трябва да ги има. Кога един човек ходи на работа с желание? Когато няма бърнаут. Ние, утвърждавайки някои неща, примерно традиции или пък взаимоотношения, това е една от причините човек да има любов, да има организация, да има отдаденост, да има взаимна помощ и взаимност. Като гледам на кафе, бих могъл да говоря по тази тема малко по-сериозно. Защо? За да анализираме някои ситуации. Кои? Мисля, че колегите биха могли да се възползват от някои съвети отстрани. Доброжелателни, разбира се. Какъв съвет бихте дали на колегите от на кафе? Да спазват това, за което преди малко говорихме. И като взаимоотношение, и като истина, и като традиция. Ми така. Шефе, я да видим сега. Шефе, тук нещата се спазват, значи много я уважаваме Гала. По йерархия, така. Тя е най-така висшестоящото лице, към което Гала... Гала, мила, моя сладичка, купка си прекрасна. Това малко искам, като, както към шефа, да. Шефа на Народния театър, с той личеше отношение, нали? Респект, възхищение. Да. Гала, мила, прекрасно! И как да виждеш, с каква любов го казах, това, че ми е паднал гласа малко заради вчерашното представление, не значи, че не влагам тези... Ма и там ми се дереш така, като при нас. Че подло! В този вид и на как да говорят, бе. Срамота. Абе, учат ни, ама той е говорен апарат. Ти за традициите се говориш. Другото, това, което каза Мариус Донкин, напълно правилно, той нямаше предвид, предполагам, само нашето отношение. Тук има предвид отношение към, наистина, към традиция, респект към авторитет и това е безспорно. Иначе, то се отнася до йерархията, трябва да има, макар че в такива институти артистични, трябва да е малко по-артистично, но да се знае кой взема решенията, но и той да си носи отговорност, както и тук. Гала, йерархията, да, ясно къде е, взима решения, ама ако сбърка, да си носи отговорност. Гала, аз че йерархи съм.
Но се знае, виж сега. Един турбит иерархия, което не е само, да има. Не е само в този вид, нали, кой е директор, кой е режисьор, да не се. Но пък и става въпрос за традициите и това да имаш уважение към тия, които са по-възрастните. Точно така. Да имаш уважение към възрастните актьори, към възрастните хората, които работят с тея. В случая за театъра става въпрос. Спомням се едно време Димитър Петков, големия наш певец, беше дошъл да пее нещо в София и вика, бей, какво е това отношение? Ходят, говорят ти на ти, постоянно викат, е, ела тук. Наистина това са неща, които трябва да човек да има уважение към тези, които са дошли преди него. А пак другото, за което говориш, е за работата с желание и за този бърнаут, което е много модерно да се използва тази дума последно време. Да ви кажа честно, наистина това прегаряне в работата и това идване до тук в един момент на цялото това нещо, може да те накара нещо, което страшно много обичаш, да не искаш вече да го вършиш. Ами, аз така мисля, че тогава пък се показва, че май не си го обичал много това, което си вършил, защото може да ме обвините, че пак ще използвам щампа и, нали, някаква патерица в това, което ще кажа след малко, но винаги, когато ходиш на работа, примерно аз като ходя в театър, аз никога не съм казал, отивам на работа. Имам представление, имам да играя, имам репетиция. Никога не съм казал, аз отивам на работа. Или аз работя от еди колко си гледи. Ама Юлия е прав, но все пак трябва да има някакъв баланс. Аз винаги сещам за историята на Майкъл Джордан, който ще знаем колко обожава баскетбол, най-добрият баскетбол от всички времена, но в един момент просто му идва до гуша и една година човек играе бейсбол, пак се връща и пак е най-добрият на света. Така че от бейсбол, очевидно. Има го, има го. Аз казвам, да. Въпреки това понякога им трябва време. Аз го казах това нещо от моя гледна точка в момента, в който реших, че повече не искам. А сега тия последните дни преди да започнем работа, това нещо, което ми беше дошло от тук, в един момент с по-удоволствие. Да, и вършим работа с удоволствие. Аз съм отиваш в хотели, да си правиш репетиция, се вижда с тия. Да, и аз съм много ентусиазирана, сигурно, защото съм само на 2 дни. Сигурно. Призиди да не беше много. Не, аз само исках да кажа, че понякога може да ти дойде до тук не защото не обичаш работата, защото атмосферата или хората, с които ти се налага да работиш в съответния момент, нещо не са ти симпатични. Абсолютно си права. Абсолютно си права. Дори може да ти дойде от тук, както примерно видяхме с гимнастичката американката, която безобразно обича гимнастиката. Да. Обаче почва да и очакванията на